Ете на рубриката LOL Интернет, в която ви показваме най-смешните интернет видеа. Време е за вкусна атака. От това видео ще ви се дояде корндог. Невъзможно! О, аз съм Дан, обичам корндог, да. Държа корндог в моите ръце. Кетчупи го, Харесва ти? Това е много смешно. Сега цял ден ще пея за корндог. О, веднага ще го пратя на майка ти. О, не, Драго няма да е доволен. Ти прикриваш нещо, нали? Какво? Аз? Не, няма начин. О, аз съм Дан, обичам корндог, да. Държа корндогове в своите ръце. Аз съм. Защо пея за корндог на голям екран? Ами... Аз съм Дан. Вива корндог! Ами... Така ги обичам. Ти би просто трябвало не. да ги обичаш също. Не.